5 признака, че може да сте безплодни и дори да не го знаете. И ако ги игнорирате, те могат тихомълком да ви спрат да имате деца в бъдеще. Ето 5 скрити предупредителни знака, за които трябва да внимавате. Гледайте това видео до края. Може да се нуждаете от това повече, отколкото си мислите. И не забравяйте да ме последвате. Първият знак е нередовен цикъл. Ако цикълът ви постоянно се променя, това може да означава, че хормоните ви са небалансирани. Вторият знак са силни крампи или тазова болка. Понякога това не е просто нормална менструална болка. Може да сигнализира за ендометриоза или други проблеми с фертилитета. Третият знак е много обилно или много леко кървене. Матката ви може да не работи правилно, за да поддържа бременност. Четвъртият знак е постоянна умора или ниско сексуално желание. Това може да е свързано с проблеми с щитовидната жлеза или ниски репродуктивни хормони. Петият признак е внезапното покачване на тегло или упоритите тежести около корема. Това често идва от синдром на поликистозните яйчници, който е една от водещите причини за безплодие. В следващото ми видео ще ви покажа естествени начини за балансиране на хормоните ви. Коментирайте да, ако се интересувате. И споделете това видео с някой, който има нужда от него.